Здравейте, приятели! Здравейте, любители на красотата и на Иван! Добре дошли на моя канал! Днес ще разопаковам една поръчка от кампания 3 и освен това ще ви покажа и още една поръчка. Надявам се, че ще ви бъде интересно, така че останете с мен и приятно гледане. Показвам ви фокуса, тъй като в момента вече нямам каталог, раздадох ги, но той изглежда по същия начин. Горе-долу. И нека да пристъпим към разопаковането. Това е втора поръчка. Зелената фактура. Така. Какво имам тук? Мъжки аромат Wild Country. Един страхотен аромат. Един от любимите ми. Също така имам и дамски Little Black Dress. Предполагам, че тези два аромата на всички са познати. И да видим сега. Това е дневен крем на Anio Platinum, който е за възраст 55+, с фактор 25, самия той е 50 мл. Разбира се, обогатен е с протинол, а също така и с аргинин. Също така имам поръчен и нощния крем, който също е 50 мл. С протинола. И какво съдържат? Подобрени формули за лифтинг ефект. Обогатени с стимулиращата колаген съставка протинол, която помага в реактивирането на собственото производство на еластин до 53% само за 48 часа. Нанасят се кремовете върху почистена кожа. Дневния, разбира се, всяка сутрин. А нощния вечер след премахване на грима. Това са двата крема. Сега имахме оферта първата седмица, че 1 плюс 1 е равно на 3. Отнасяше се за определени продукти Anio. И освен това, двата продукта бяха на цена 19,99. Така че офертата беше страшно изгодна и съответно моите клиентки се възползваха от нея. Също така имам поръчка и за същите кремове от другата серия Ultimate, която е за възраст 45-55 години. Ето ги как изглеждат в кутиите. Те са стягащи. И какво съдържат? Подобрени стягащи формули, обогатени с протинол, които съответно помагат в реактивирането на собствено производство на колаген до 83% само в рамките на 48 часа. Ползват се по същия начин и възстановяват стегнатия вид и младежка еластичност на кожата, изглаждат бръчките по лицето и шията. Те, освен че са с протинол, те са и с фуретин. Дневният също има фактор 25. Аз самата много харесвам тази серия и особено аромата й. И така, за тези 4 крема безплатно дойдоха още 2 продукта, които са еднакви. Или това е нощната златна емулсия. В нея наистина има биоактивно злато, което предпазва колагеновите фибри, за да редуцира видимостта на бръчките за по-младежко излъчване. По-важното е, че формулата таргетира 3 ключови фактора, които могат да причинят загуба на сияние при зрялата кожа, текстурата на повърхността, пигментацията и качеството на колагена.
Казва, че редуцира видимостта на бръчките за отрицателно време. Той също е, златната емулсия също е 50 мл. И е един страхотен продукт. Така че тези 6 крема излязоха на цена 80 лева. Което беше страшно изгодно, тъй като само един от тях е поне 20 лева. Тоест, спестени са над 40 лева. Така, продължавам нататъка. Този огромен шампуан от серията Ultimate Shine с кристална технология за блясък на косата. 700 мл на цена 7,99 лева. Също друг шампуан, който имам поръчан, е този, който е с хиалуронов пептиден комплекс. Той е за обем. Той сега е на оферта само 2,99. Страхотна цена за такъв шампуан. Поръчах за нас хубавия Roll-On On Duty, който предния път го нямаше. Сега пак го има на същата цена 3,30 лева. Това е Totally Tweak. Най-сетне дойде. До сега беше в неналичност предната кампания. Ето идва ми и мострата, която я нямаше предния път. От новото червило с блясък. Също така имам поръчани интимни гелове. Единият е освежаващ с витамин Е, а другия беше нежен, който е с лайк. Разбира се, те са pH балансирани, гинекологично тествани, подходящи за ежедневна употреба. 300 мл. Сега също са на оферта. Мисля, че за 3 лева бяха. Лакове за ногти. Те са ми поръчани от нетната оферта. Ще ги видим след малко. Ето ги цветовете. И имаме оферта в момента до края на месеца, че може да си изберем един аромат от Scent Mix за по-малко от 1 лев, когато направим поръчка над 50 лева. Разбира се, тази оферта е еднократна и аз тук си избрах зеления чай. Ето го как изглежда. 30 мл моноаромати, бяха ни предложени 5. И аз си избрах този. И последното, което е в този кашон, това е спиралата на Лукс, която е черна. Така, и сега ще разгледаме и другата поръчка. Нека да продължа сега с душ гела Extreme, който е мъжки 2 в 1 и който е с грейпфрут и кедрово дърво. Този душ гел сега е на една страхотна цена от 3,99 500 мл. Следващия път вече знаете, че няма да са в такава форма, а ще бъдат в цилиндрична. Така че моя съвет е сега си ги замета. Едно като цена, друго, че вземат по-малко място на рафтовете, когато ги сложим в банята. Поне според мен. Така. Пяна за почистване на лице от Nutra Effects, която е с матиращи свойства. Приятна е пяната, ползвала съм я за комбинирана домомазна кожа. Тя има и екстракт от ориз.
стига за много време. Нищо, че е само 150 мл. Следват два парфюма Pour Blanca. Те са ви познати, по-точно туалетни води, 50 мл. Те са на оферта и сега двата излизат 20 лева. Също така имам поръчани дезодоранти Pour Blanca. Те са малко по-скъпички. Пропуснах да покажа и спрея за топлинна защита. Но вижте в каква хубава опаковка идва. Пише, че е стилизиращ. От предния вариант съм много доволна. Предполагам, че този ще бъде още по-добър. Изобщо серията за коса е много добра на Иван. Също така имам поръчани и ролони на Little Black Dress. Те са на оферта, ако не се лъжа. По 2,30. Казах ви, че каталога не е в мен. Трябва да рова в е-брошурата. Също така имам поръчани кремчета за ръце с авокадо, с кокосово масло и ето този новичкия. Вижте колко е симпатичен. Те са по 75 мл, като цената им варира от 2 лева до 2,30. А този е 2 лева. Другите са по 2,30. Да не пропусна и крема на Anio Hydra Pro Vita D. Това е кремът активатор на витамин D. За него знаем, че едно нанасяне помага за активиране на доза витамин D, която придобиваме при 10-минутно излагане на слънце. Също така този крем заключва хидратацията на лицето и вече стана любим на много хора. Може да се използва като дневен крем, но след него трябва да се нанесе слънцезащитен фактор. Може да се използва и като хидратираща маска. Оставя се за 15 минути. И също така като нощен крем. Така че виждате, че има много приложения и сега е на страхотната цена от 10 лева. На задната корица с поръчка на друг продукт, разбира се, от брошурата или от дигиталните листовки. Поръчах си любимият ми лосион двуфазен за почистване на околочен грим. И виждате, че вече идва с такава бяла капачка. Нещо, което много ме изуми. Някой от вас получавал ли го е в такъв вид? Изуми ме, защото в каталог все още е с черна капачка. После ще сравня да видя дали е същия състав. Но и така е много красив. Друго поръчено, което имам, това е спиралата. 5 в 1 Lash Genius, 10 мл, черна. Тя има 5 ефекта. Също така имам поръчано и това страхотно червило. Lip Paint, нюанс Velvet Hibiscus. За съжаление, нали, не мога да ви го покажа, тъй като не е мое. Тези червила, те са хидратиращи, а от друга страна имат матов финиш. Съдържат, не се вижда тук, явно трябва като се отвори да се види, съдържат масло от авокадо, кокос, шея, витамин Е
И също така осигуряват хидратация. Цветът е много наситен и имат много приятен аромат. Цената му сега е 8 лева. Нека да видим и как изглеждат лаковете. Този нюанс сега е в нетна оферта, а следващия път ще бъде в аутлет. Каза, че тези два лака, този лак специално има ефект на еднорог, каквото и да значи това. Има много оттенъци. Красив е. Mystical Fairy. И другият, който е Pink Illusion. Нюансът е Glam Rock. А той е почти същия. Много интересно дамата как си ги е избрала. Направен във Франция. А я да видим този откъде е направен. И този е във Франция. Мислих си напоследък, че всички се правят в Полша. И последното, което ще ви покажа, това са подаръците, защото тази поръчка беше моя. Съответно, взех си пак душ гела и аргановото масло за коса. Този душ гел още не съм го опитвала. И си избрах подарък, този път мъжкия. Аромат, който е дървесен. Прави ми впечатление, че тук е опакован в целофан, докато дамския аромат не е опакован в целофан. Но пък ми е интересно какъв е аромата, така че ще го отворя пред вас. Да видим и как изглежда флакона. Ето го мъжкия флакон. Как изглежда. Много ми харесва, че където пръска е беличко. Той, както виждате, е така по-различна форма. Това беше всичко от втората ми поръчка за кампания 3, март 2022 година. Благодаря ви и за това, че бяхте с мен. Споделете впечатленията си от тези продукти, от това, което вие сте си поръчали. Ще се радвам да обмениме така впечатления. Разбира се, който е харесал видеото, нека да му даде палче нагоре. Абонирайте се за канала ми, натиснете камбанка, за да получавате известия, когато имам ново видео. И тези от вас, които желаят да се регистрират в Avon, да получават отстъпки, подаръци, връзките с мен са под видеото, може да се регистрирате и вече ще се свържем. Днес е 7 март, не знам кога ще успея да публикувам видеото, но искам да честитя празника на всички дами и разбира се да им пожелая, освен принцеси, да бъдат живи, здрави, щастливи, обичани, обичайте и вие. И също така бъдете усмихнати, красиви и лъчезарни. И от мен довиждане и до нови срещи!